Най-дългата и мащабна операция на НАТО е тази в Афганистан. За 17 години България изпрати над 12 000 военнослужащи за участие в операцията на международните сили за поддържане на сигурността в Афганистан и в международната мисия за подготовка, съветване и подпомагане на силите за сигурност в Афганистан – решителна подкрепа. Преди дни в България се прибра 37-ият ни контингент. След 6 месеца провинция Кандахар, известна като люлката на талибаните, почти 160 военнослужащи се завърнаха в родината. Мисията в Афганистан лично аз се оценявам като много успешна, защото ние получихме много отзиви положителни от американските партньори и не само от тях, от всички коалиционни партньори, които бяха в базата. По време на мисията български контингент не допусна нито едно дисциплинарно нарушение и през цялото време осигуряваше пропускателен режим на КПП-4, като нямаше нито един инцидент на КПП-то. КПП-то почти не беше затварено по наша вина. През цялото време се изпълняваха вътрешните патрули и от средата на мисията американските коалиционни партньори ни поставяха още две операции Scan Eagle и CI скрининга, която които нашите военнослужащи провеждаха до края на мисията и завещахме на 38-ми контингент. За националният командир това не е първа мисия зад граница. Била и в Ирак, и в Афганистан. Но за почти половината контингент Кандахар е първа спирка в тяхната международна кариера. Да ви кажа, за мен това беше едно предизвикателство. Имал съм възможности да бъда и преди това на мисия. Не съм го сметнал за една от целите им в живота, така или иначе ненадейно дойде и за мен това решение. По принцип служа в батальона във Враца. Женен съм с две деца, момченце и момиченце на една и на 5 годинки. Трудно ми беше да ги оставя, но все пак военната служба изисква и такава стъпка да минеш през мисия да имаш опит зад граница, още повече в Афганистан, където е с повишен риск и обстановката. В поделението командваме повече души, така че не беше толкова сложно с тези 112 човека под мое командване. Бяхме се настроили по един начин, отиваме там наистина са военни действия, реална война. Още стъпването на летището видяхме, че дори да се лъжеме, повечето от момчетата отиват за пари. Видяхме, че стоеността на тези пари е нищожна с това, което оставяме зад гърба си. Лишаваме близките и родните си от 6 месеца нашето присъствие, естествено. Трудно беше и за тях, и за мен. За мен аз нямам право да им го покажа, да го видя в моите очи. От мен се изиска да им давам кураж. Моята единствена задача беше да ги върна живи и здрави. Благодаря на Господ, че това се случи. Имаше някои хора, имаха нужда от допълнително стимулиране, да ги подкрепиш, да им дадеш кураж. Не бяха убедени в своите възможности. Още повече, че първата ракетна атака беше на 20 декември, а ние кацнахме на 2. Така че малко или много това им повлия. Но с лекарката на контингента майор Георгиева се успяхме да се справим с тези затруднения, които имаха част от личния състав труд. А майор Георгиева е вече с богат опит на лекар в задгранична мисия. Преди 11 години започва в Ирак, след това в Босна и Херцеговина, както и два пъти в Афганистан, в столицата Кабул и в Кандахар. И сега отново в Кандахар. Задълженията са доста разнородни. Освен това, че лекар е на мисия, изпълнява задачи, които обхващат обема на роля 1. Това значи амбулаторни медицински прегледи, спешността, която е 24 часа. Освен това се занимава с хигиенно-епидемиологичната обстановка, инфекциозна заболеваемост. Съответно, много се набляга на профилактиката, защото като се има в предвид по-различните климатични условия, различна надморска височина, различен хранителен режим, много голямо внимание съм обръщала на профилактиката и как да се справят с високите температури,
с запрашеността, с колко течности трябва да си приемат. Това е работа на лекаря, да запознае хората, да им обясни, да знаят защо го правят и какво правят. Сменя се изцяло обстановката, в която на практика са свикнали да живеят тук. Как им се отразява това, чисто здравословно? Здравословно малко по-малко се отразява. Отразява се повече психоемоционално и затова има адаптивен синдром и с отиването си, с ротацията, първите дни изнасят се повече, по-чести са брифингите, повече беседи, гледаме да ги запознаем и трябва известно време, за да привикнат към условията, които там ще бъдат 6 месеца, но не е невъзможно. Може ли се каже, че лекаря е един от най-важните хора там, един от най-може би близките им хора, защото отдалечеността от дома, от смяната на обстановката, изобщо трябва да има човек, който да има, как да кажа, като душеприказчик. Разбира се, това съгласна съм на 100%, така е. Първоначално, нали, тези почват да споделят помежду си, нали, познават се, но след това става ясно, че могат да споделят, могат да си кажат проблема, той да бъде решен, започват да вярват на лекаря и за какъвто и проблем да се обърнали, ние сме положили усилия и смея да кажа, че сме се справили. Аз лично съм доволна от завършика на мисията, от това, което сме правили през тези 6 месеца. Мисля, че сме се погрежили достатъчно добре за хората. Войната в тази разрушена страна продължава. Според доклада на ООН, 581 цивилни афганистанци са убити, а 1192 ранени през първите 3 месеца на 2019 година. През всичките месеци участниците в мисията са 24 часа в пълна концентрация на силите. Сега форматът на операцията е коренно различен. Задачите са основно охранителни и образователни. Обучението на местните военни. Въпреки това талибаните атакуват много често с ракети летището, което охраняваме в Кандахар. Всички офицери, сержанти и войници по време на мисията придобиват много опит. Първото е, че работят в коалиционна среда и виждат как работят коалиционните партньори. Второ, офицерите, които работят в международни щабове, било то в Кабул или в Кандахар, в щаба на Таксаут или в Джейдога, също придобиват много ценни качества за тяхната кариера, като те, освен че усъвършенстват твоите езикови умения, те се запознават по-обстойно с стандартните оперативни процедури, които прилагат нашите коалиционни партньори. И всичко това е един плюс за тяхното развитие. Войнишкият състав основно придобива много навици и умения в реална обстановка, в среда, в която всекидневно има заплахи за нападение, за комплексни атаки и това калява много тяхната психика. Как се справим с всички тези заплахи? Обръщаме много по-голямо внимание на войнишкия състав, на сержантския състав, също вземем всички необходими мерки, които са разписани в стандартните оперативни процедури и още други такива. Някои хора идват и открито споделят с проблемите и тревогите си, дали се крият зад проблеми в къщи или директно си казват, че имат проблеми с справяне с задълженията, или т.е. не са убедени, че могат да се справят, но те си вършат работата. Най-хубав личният пример. В първите няколко седмици и аз съм бил на К5, особено на първия пост, който е буквално най-застрашен при влизането на трафика. Пред очите ми всяка цистерна се е заривяла заедно с тях, докато съм правил проверките, за да ги науча. Това беше моята цел, аз да ги науча. Тук искам да благодаря и на колегата от 36-ти контингент, майор Велин Кахайов, който предаде неговите знания, умения и самата организация по изпълнението на тези дейности. И аз последствие успех да я предам на моите сержанти и на войници. Въпреки това, колкото и да си добър, колкото и да спазваш процедурите, инструкциите, правилата, на базата трябва да имаш и късмет, защото решат ли нещо да направят, този пост, ви казах, първия пост е най-рисков и най-опасен. Отделно ракетните атаки, само 4 паднаха при нас,
да благодарим пак на Господ, че ни опази. Две от тях вътре в базата, две отвън, но личният пример е много важен. Да ги покажеш, че си с тях, че даже някой път споделяме наши проблеми с майор Георгиева в нашите семейства или в нашата служба, да им покажем, че и ние сме хора и ние имаме такива проблеми, но все пак успяваме да се справим с тях и така трябва и те да направят. Има го страха. Значи, те са равнопоставени. Ако има страх, значи има и смелост. Няма да има едното без другото. Тук обичам да цитирам една мисъл на Уилям Шекспир. Страхливците умират много пъти през живота си, докато смелите само веднъж. Как се справят с неминуемия стрес, който има в една подобна обстановка? Как успяват да, така, да се оттърсят от ежедневието? Повечето се справят. Някои имат малко повечко, по-труден адаптивен синдром. Но така или иначе, в случая нашия контингент нямаше психолог. Тази роля изпълнявах аз. Колегите и 36-ти, и 38-ми сега имат колега-психолог. Предполагам, нали, по-лесно ще бъде. Ами водим разговори, споделят с приятелите си. Не бих казала, че се отпускат много да споделят с родния си или с националния, но към лекаря, към сестрата, когато имат доверие, споделят и съответно, нали, в тези разговори водиги ни ги насочваме. Било то и на спорт, има и такива места, в които има забавление. Да, не е нещо особено, но било да играят малко биляр, или джаги, или да отидат на спорт. Правила съм така, че да си правят разпределение на времето през деня, дори ходенето на перални. Там всичко е от значение. С кой ще отиде да обядва или да вечеря, да си разпредели времето, за да може да не чувства липсата на семейството или по-полег начин да я преживее. А иначе с работата те си се справили, то си става вече рутина. И тогава първоначално са по-притеснени как ще се справят, но след като си навлезат в функционалните задължения, вече го приемат за рутина. Имат си време, то си създава един график, в който са дежурни, след което имат време за почивка, разпределят се го, така че минава времето. За вас лично какъв опит дават тези мисии за лекарите, които се грижат за нашите контингенти? Опитът, който ми дава, е всъщност работата с коалиционните партньори в роля 3. Това е да видим за пореден път, че ние също се справяме добре. С тях се работи много леко и много добре. А по отношение на работата с пациента е действително малко по-различно, отколкото в България, защото неминуемо има значение, че хората са далеч от родината си и всъщност не толкова като заболеваемост, разлика в заболеваемостта, колкото в психоемоционалното състояние на всеки един индивидуално. И това обогатява всеки един лекар. Извън мисията доктор Георгиева е борден лекар от сектор авиомедицинска евакуация на Военно-медицинска академия. Тя има участие в стотици учения и в реални ситуации, в които заедно с колегите си с самолет или с хеликоптер носят буквално от небето спасението на пострадалите и нуждаещите се от медицинска помощ. Как се чувства един авиационен лекар на летище, но без да лети? Усеща всяко излитане и да, те имат много добра. Ходих, видях им и медеварка. И всичките самолети успяхме. Имахме един оглед на летището, да поразгледаме с какво разполагат. Бяха така добри колегите да покажат с каква авиационна техника разполагат. Така че беше един интересен ден за нас. За вас много често казваме, че трябва да знаете всичко, да можете всичко, защото във въздуха неминуемо трябва да се справите с всякаква ситуация. Няма кой да ви помага и да ви напътства. Този опит помага ли на мисия, когато отново нямате първоначално поне никой зад гърба си? Да, помага определено опита и това, че съм работила спешно през повечето
години от моята лекарска практика. Помага неимоверно, защото наистина си сам, наистина се реагира бързо, адекватно. По-различното е, че този човек трябва да го възстановиш по-бързо от нормалното за едно заболяване, защото той трябва да изпълнява функционалните си задължения. Не можеш да свалиш много хора, не може да отсъстват. И това е предизвикателството и за лекаря, колко по-бързо ще възстанови даден пациент да го върни отново да изпълнява задълженията, които има на мисията. Часове след завръщането от мисията, доктор Георгиева отново е във военната ни болница. Целият контингент преминава през ситото на медицинските прегледи. Азиатската държава е в район с много заболявания, някои забравени по нашите географски ширини. Затова, освен стандартните след всяка мисия посещения при специалисти по вътрешни болести, уши, нос, гърло, заболекар, гинеколог за дамите, хирург, невролог и очен лекар, за Афганистан се правят консултации и с инфекционист, паразитолог и токсиколог. Инфекционист следи дали завръщате се от мисия си имали контакт или са се заразили с инфекционно заболяване. Съответно, след направените доста изследвания, паразитологът преценява дали някой от нашите военнослужащи се е срещнал и разболял от паразитологично заболяване. Токсикологът го привличаме към нашата дейност, за да може да се провери дали някои от тях са употребили опиати. Някои заболявания, както знаем, имат инкубационен период, някои се развиват във времето. При тези прегледи, които правите тук, при тези клинични изследвания, които правите, това обхванато ли се налага след примерно месец, два или три отново да се следи здравословното състояние предвид точно такива последствия от завръщането от някои заболявания, които могат да се проявят във времето? Правим доста изследвания, особено в паразитологичната лаборатория. Там се правят изследвания и на кръв, и на други секрети. И може да се предвиди в бъдещето, ако някой от тях се е заразил на местна почва и да се прояви заболяването тук. Именно това е целта на тези прегледи и изследвания, които се правят. Тези изследвания стават малко по-бавно, отколкото останалите, може би в рамките на 4-5 дни от днешна дата считано. Случвало се да извикаме допълнително военнослужащи, при които има завишени показатели, алармиращи, че може би се срещнал с някой паразит. И тогава, започвайки навременно лечение, това заболяване не достига своята клинична изява. Афганистан с продължаващата десетилетия война се смята за страната на болните. Всеки трети афганистанец страда от туберкулоза, всеки десети от венерическо заболяване, а 90% от населението са с чревни паразити. Въпреки малката вероятност от малария, изследванията за болестта са задължителни. Мисионерите се тестват и за вируса на СПИН. Ако ви върна в исторически план, откакто наблюдавате хората, които ходят на мисии, случвали ли са се позитивни резултати? Аз все пак съм отскоро ръководител на лабораторията по вирусология, но мисля, че най-голямата изненада и най-големия бум е било по време на мисията в Камбоджа. Тогава, действително, тогава и за СПИН още не се говореше, и за ХИВ вируса, но тогава, действително, много от хората, които се върнали от мисията в Камбоджа, са били ХИВ положителни, са проследявани, съответно, в нашата лаборатория. Но по принцип нямаме такива случаи. Все пак ние сме в Европа, докато Афганистан е на 4000 км. То е в Азия и съответно там има и специфични заболявания, но има и заболявания, които са сходни. Примерно кутреска, която има и в България, също има и при тях. Сега, там специално няма много води, там си е повече пустиня. Лично аз имах щастието
2012-2013 година да бъда на 6-месечна мисия там, в Кандахар, в южните райони. Специално няма някакви по-особени заболявания, за които да се налага да бъдат имунизирани нашите военнослужащи, които ходят на мисии, и не се и налага. Единственото условие е преди да заминат да бъдат имунизирани за стандартните имунизации за хепатит Б, нали, което се налага съответно да бъдат. Но няма други изисквания специално за този регион. С какви медицински проблеми най-често се сблъсквате в Афганистан? Има ли нещо, което характерно или за мисия, или за континента въобще? Нещо, което така по-често се изявява? Първо се радвам, че не е имало нещо, което е с изключителна спешност. Прегледите са били амбулаторни. Повечето, които са налагали ходени в роля 3 болницата, са били травми. Може да са получени на работа, може да са получили по време на спорт. Това е другото, което прави впечатление. Повече алергични реакции от запрашеността на въздуха, повече кожни проблеми. Хванахме си така изимен период, въпреки че температурите бяха значително по-добри, отколкото в България. Но имаше си респираторни инфекции. Патологията е разнообразна, но всичко в границите на нормалното. Как се справяте на място? Защото сега като дойдат тук и като ги изследвате, то е ясно, когато има една лаборатория, но там има ли особености? Как да ви кажа? Значи по принцип логистиката, тъй като ние сме представители на НАТО в Афганистан, там логистиката е много силна. Освен аз като лекар на тима, който е участвал, има и една болница, роля 3, която е разгърната там, която е с страхотни възможности, както и за лабораторни изследвания, така и, разбира се, и за хирургични интервенции. Освен това, винаги, ако има някакъв по-специфичен проблем, който налага за допълнително лечение, може да бъде транспортиран до военната болница в Германия, съответно от Афганистан. Така че, по принцип, здравословното състояние, нали, на военнослужащите, които изпълняват мисия зад граница и случая в Афганистан, те са много добре обезпечени. Има всякакви профили и медицински специалности, които се грижат за тях. Разбира се, те са от други нации, но това няма никакво значение. Ние изпълняваме мисия на НАТО, която в световен мащаб, и реално погледнато те ни обслужват. Значи винаги, когато аз съм имал проблем с здравословното състояние на някой от екипа и съм го водил дали за стоматологична услуга, дали за по-така сериозен проблем, винаги съм срещал много добра подкрепа на колегите, които работят в тази голяма болница, роля 3. В Афганистан климатът е субтропичен, уменен към субтропичен, на места дори и с пустинен характер. Страната много често има прашни бури и доста прашни частици във въздуха. Имаме сведения, че последните години дори те са увеличили. Това естествено предразполага към възможност за инхалаторно заразяване с най-различни заболявания и с увреждане на нощния анализатор. Затова на завръщите се от този континент, от тази страна, заложително се прави много обстоен преглед от нашите интернисти и от точните лекари. Не че другите колеги не си вършат работата, но това наблягаме най-вече. Аз съм бил в Афганистан и знам какви прашни бури се образуват, и то не е рядко. Това е число колко? 7, 4, 4, 7, 4. Какво се случва с зрението, с очите на хората, на нашите българи, когато отидат в един друг континент при съвсем други условия, както е Афганистан? Навсякъде има специфични условия. Все пак това е смяна на средата. Много уместен въпрос. Климатичните условия в Афганистан са много по-различни от нашите.
хората масово се оплакват от особеностите на климата, по-скоро от силното слънчево греене, от силната слънчева светлина, високите температури и особено от голямата запрашеност, когато духат ветрове. За щастие, те са предупредени за тези особености в климата и много от тях отиват с слънчеви очила. Разбрах, че също се раздават очила на тези, които нямат там, така че се взимат мерки за профилактика на тези оплаквания от силното слънце. И също така, доколкото разбрах, при нужда тези, които се оплакват от възпаление поради силната запрашеност, също са обслужване в здравната служба към мисията, има очни капки, очни унгвенти. Така че, въпреки тези особености в климата, всички рейнджери, които дойдоха при мен, нямаха възпалителни или алергични промени, което значи, че общо взето нещата са добре като здравословно състояние по отношение на тези особености на климата. Има и една част от хората, които работят с компютри поради спецификата на техните служебни задължения, се оплакват от умора на очите. При по-близка работа има натоварване на акомодацията, но като цяло няма някакви сериозни отклонения. В държавата, в която чистата вода е истинско богатство, безкрайните високи скалисти планини навяват мрачни мисли, а хората са бедни и обезверени, е важно да запазиш спокойствие и да приемеш живота там какъвто е по-бързо. Наистина си бях създал една представа за Афганистан, за хората там. Не се сбъдна на 100%. Самото летище се пази. Ние отговаряме за едно от КПТ-та, през които се пропуска трафик, както и за патрулиране по част от вътрешния периметър на базата. Мога да ви кажа, че там се пресичат два свята. Един е извън оградата, другия вътре. Вътре имаме всичко по отношение на настаняване, по отношение на храна, на вода, по отношение на битови условия отвън. Като минаваш просто с патрула, гледаш хората как ти правят жестове, че са жадни. Не можеш да им фърлиш вода, защото е забранено или пък най-малкото опасно, ако падне от вътрешна страна на оградата, особено малка дечица, се е случило да минават и се порязват на телените заграждения, които води до още повече проблеми. Изоставен от Господ земя, но все пак хората се борят. Особено през това време на годината, когато температурите са високи, те работят и нощно време. Копаят, а земята е глинеста, падна ли дъжд, всичко става на локви. Не можеш да попие. Но хората се борят. За голяма част от военнослужащите това беше първа мисия зад граница. В Кандахар, наричан още люлката на талибаните. И при един народ, който воюва непрекъснато от 70 години. И така ли, че Афганистан ще остави белег в не само в моята кариера, ами по някой път съм и гледал хората там със съжаление. Те не знаят къде се намират. Според мен не знаят колко са изостанали, но се борят. Имахме един такъв случай на КПП-то, беше закъсва един камион, спря при една от проверките и седиме с шофьора и си приказваме, разбира се, чрез преводач. Видимо той изглеждаше на около 45-6 години. И аз го питам на колко години си. Той ми казва на 34. Викаме, ти си по-млад от мен. И вика, аз реално не знам на колко години съм. Те там не броят времето. Няма значение на колко години. Казва, ние много работим. Колко деца имаш? Не знам, вика, но две от тях умряха. Борят се хората. Какво да ви кажа друго? Само който не е учил там да го види, не знае за какво става на въпрос. Не е лесно, не е за всеки, пак казвам, не е за всеки да идеш там. Чувал съм много пъти, ни наричат печалбари там, където се отивам. Тези пари не са достатъчни да променят живота ти, но могат да променят мисленето ти. Могат да те накарат да осъзнаеш някои неща, които са тук в България, които си ги смятал за даденост, или не си направил, или трябва да направиш.
Афганистан се смята за най-бедната и опасна страна на планетата. Многобройните и продължителни войни, както и опасността от тероризъм, са основните причини, поради които тази държава често присъства в водещите международни новини. Отговорността за стабилността на Афганистан от началото на 2015 се носи от местните власти. Операция Решителна подкрепа за подпомагане и съветване на афганистанските сили за сигурност продължава. А от месец Кандахар помощ на местните власти за справяне с една от най-радикалните клетки на исламска държава, Талибан, оказва и нов наш контингент. 38-ми поред за 17 години българско присъствие в Афганистан.